Добър вечер! В последния ден на месец юни започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Все още няма окончателно решение за магистрала Хемус. Англичанинът Джеймс Пикард избра да живее в Русе. Още няма окончателно решение откъде ще мине магистрала Хемус. България и Румъния работят тя да се свърже с пътя Русе-Бяла – Велико Търново. Все още няма окончателно решение откъде ще мине магистрала Хемус, но България и Румъния работят тя да се свърже с пътя Русе-Бяла – Велико Търново. Това съобщи днес русинският депутат от БСП Добрин Данев. Регионалният министър Лиляна Павлова вече обяви, че опасният участък може да стане магистрала до 2020. Обявена е обществена поръчка за идеен проект. Дали магистралата ще мине по-близко до Русе или ще бъде между Полски Тръмбеш и Велико Търново, от нас не, за нас не е от толкова значение, тъй като в същото време се проектира магистралата Русе Бяла Велико Търново, така че ние транспортно ще бъдем обезпечени. В парламента предстои да се гледат на второ четене измененията в Закона за горите. След изтеклия мораториум върху износа на технологична дървесина се предвижда завишен контрол върху дърводобива. Ще се промени и Законът за земеделските земи. Фирмите в бранша ще оборудват за своя сметка автомобили и пунктове с GPS-и и видеокамери. За тези собственици се дава срок, двегодишен срок, или да ги приведат в земеделски земи за ползване, или с нарочна заповед на министъра е изградена комисия, която да направи оглед и да класифицира тези земи, те да бъдат превърнати в статут на гори. Законът трябва да влезе в сила от 1 януари 2017, но червените депутати искат той да започне да действа година по-рано. На първо четене е одобрен и Законът за гражданската регистрация, който е актуален преди местните избори заради изборния туризъм. Незаконните адресни регистрации ще се закриват служебно. 1800 литра българско вино в багажника на ван с румънска регистрация задържаха на граничен пункт Дунав мост, съобщават от агенция Митници. 900-те бутилки са без задължителния по закон митнически документ. Шофьорът обяснил, че алкохолът е предназначен за лична употреба, а не с търговска цел. Съставен му е акт за нарушение. Междувременно за подобно неспазване на правилата са наложени акти глоба на друг шофьор на товарен автомобил. Той пътувал с двама спътници. В камиона му са открити 120 бутилки с 84 литра ракия. Към една придобивка. Нови автомобили получи русенската пожарна. За какво ще бъдат използвани и каква част от тях ще остане в града, ще научите от следващото видео. Три нови автомобила получиха служителите на пожарна безопасност в Русе. Камионите са произведени в Полша 2015 година. Два от тях остават в града, а третият ще обслужва община Вятово. Едно от допълненията, които ги прави уникални, е специализираната техника за рязане на клони. Пожарен автомобил е среден клас, основно предназначен за гасение на горски пожари. Разбира се, и може да бъде ползван и в други условия. Автомобила е предвиден и да усетява зоната около себе си с усетителна мачта. Новите автомобили разполагат и с водна пожарна помпа, която улеснява работата на русенските пожарникари, когато се наложи да гасят по-отдалечени огнища. Новите машини са закупени със средства от оперативна програма Околна среда 2007-2013. Камионите са високо проходими. Капацитетът им е 3000 литра вода. Кабината побира водач, командир и 4 пожарникари. Все още са в процес на въвеждане в експлоатация. Предстои им регистрация, предстои им подробно запознаване на нашия състав с устройството и работа с пълното оборудване на тези машини. В момента така смело мога да кажа, че сме добре оборудвани и сме наистина европейска служба. До месец се очаква новите машини да влязат в експлоатация. Област Рус разполага общо с 30 пожарни автомобила. Най-старото возило сред тях е на 16 години. В двора на Първа районна противопожарна служба все още могат да се видят пожарни камиони от близкото минало. Те не се използват. Стажът им е повече от 30 години. Спасили са десетки животи.
Следва политическа новина. Бившият градоначалник на Русе Божидар Йотов си дал политическа ваканция преди да влезе в битката за нов мандат. Общинският лидер на БСП беше номиниран официално като строго партиен кандидат за кмет и водач на листата за общински съветници в предстоящите местни избори. Моето кандидатиране не е само цел, а огромна тежест и отговорност, заяви кандидат кметът на БСП Божидар Йотов. Той се определи като екипен играч, който ще разчита на подкрепа в предизборната битка за градоначалник на Русе. Аз съм бил винаги привърженик на една широка коалиция. Ни най-малко не искам да кажа, че това е признак на политическа надменност, високомерие или нещо друго. Божидар Йотов смята, че разговорите с АБВ и другите партии могат да бъдат продължени. За него политическите идеи изкристализират в дългите спорове за или против еднопартийна листа. Втори в нея е адвокатът и сегашен съветник от БСП Пенчо Милков. Листата ни е подредена по начин, който достатъчно ясно заявява, че ние се подмладяваме, променяме, но в същото време не може безотговорно и безуглено това да се прави, защото ние сме високи руси манекени, които да се предоставяме на вашето внимание по красота да наизбирате. Няма начин да се прекъсне една връзка с опита, който за нас е позитивен. 77% са мъжете в листата за общински съветници на БСП, 84% са с висше образование, а 20% са младежите. С чисто партийна кандидатура на Божидар Йотов и оглавената от него листа, социалистите искат да възстановяват автентичното ляво пространство. Поглед към Разград. Благодарение на високия ръст на приходите от данъка върху превозните средства, само за 6 месеца в Лудогорския град изпълниха плана за приходите си до 61%. В сравнение с същото време на миналата година, ръстът е 4%. Най-голямо значение за добрите резултати имат незапомнените приходи от данъка върху превозните средства. През първото 6 месечия на годината са събрани близо 72% от годишната планова задача или 1 милион 44 хиляди лева. Много отдаваме на големия брой автомобили, които са декларирани при нас и промяната в закона за местни данъци и такси, което позволи автоматично, чрез файла откат, който го получаваме, да декларираме служебно автомобилите. Това значи, че много автомобили не са били декларирани до сега. Статистиката показва, че регистрираните от началото на годината до края на месец юни коли са почти колкото през цялата 2014 година. Към 26-ти имаме регистрирани 3600 автомобила, декларирани за тази година. А за цялата 2014 година са декларирани 3718 броя автомобила. Въпреки, че отчитат добри резултати от събирането и на другите налози, общинските данъчни не скриха, че очакват данъка върху превозните средства да продължи да генерира добри постъпления. На социална тема днес първото защитено жилище в България навърши 10 години. То е създадено и стопанисвано от русенската неправителствена организация Фондация Приятелска подкрепа. 30 млади хора с увреждания са преминали през защитените жилища на Фондация Приятелска подкрепа до този момент. Тази година се навършват 10 години от създаването на първото от този род, което дава подслон на млади хора с увреждания, навършили 18 години. Те нямат семейство, нито дом. През 2000-та година беше първият випуск на младежи с увреждания, които бяха настанени в дом Басарбовски. И през 2002 година беше първият випуск, който завърши. Тогава възникна въпроса, че тези хора са изоставени от своите близки, нямат роднини, нямат познати и няма къде да отидат. И така възникна идеята да създадем едно място, което първоначално нарекохме тренинг център за самостоятелен живот. Впоследствие стана защитено жилище, където тези младежи да имат подкрепа. Обитателите на защитеното жилище са със сходни съдби – деца с увреждания, които са непотърсени от родители и близки и едновременно с това без право за осиновяване. Някои от тях намират временна работа, един учи, двама карат квалификационни курсове, а трима – трудотерапия. Маргарита Събъва се гордее, че някои от младите хора вече имат самостоятелен живот. Има двама от тях, които дори са студенти. Следва полезна информация за русенските деца. Лятната академия на Фондация Бистра и Галина отново подготвя любопитни занимания за тях. За 15-та поредна година мълчуганите ще се учат и забавляват в различни класни стаи.
130 деца ще се обучават в сферата на науката и изкуството в Лятната академия на фондация Бистра и Галина. И през 2015 организаторите предлагат различни класни стаи, където децата от 10 до 18 години ще се учат на нови умения и знания. Как да програмираме, да танцуваме, да правим кукли, да играем пантомима са само част от заниманията на учениците. Те са безплатни и са по 4 часа на ден. Децата ще се срещнат с преподаватели от Русенския университет, от Нов Български университет в София, ръководители от Регионалния исторически музей, за другата на народните художествени занаяти. Лятната академия започва на 6 юли и ще продължи до 17, а забавленията са гарантирани. Към лична история, един англичанин напусна родната си страна и избра да живее в Русе. Джеймс Пикард се занимава с бизнес интернет и обожава града. Джеймс идва в Русе преди 2 години, седмица след рождения си ден. Той е от Англия и дълги години живее в градче близо до Манчестър. Днес 35-годишният мъж обожава града ни. Но защо го избира? Русе for me was quite Mediterranean looking. It had a very nice feel to it. Русе за мен имаше много средиземноморски вид. Имате прекрасни гледки тук. Архитектурата също е много впечатляваща. Изглежда така, сякаш сградите са построени за да бъдат истински център. Точно за това съм се мечтал. За Джеймс е особено важно, че в Русе няма големи задръствания и тълпи. Можеш да седнеш спокойно на кафе, без нищо да те притеснява. А и русенци го впечатляват. Намирам хората тук за дружелюбни и гостоприемни. И много ги харесвам. Поданикът на кралицата се занимава с интернет бизнес. Смята, че младите хора тук са образовани и талантливи. Натъжава се, че повечето напускат Русе и търсят работа в чужбина. Убеден е, че те имат бъдеще и тук. Може ли да говори вече Джеймс на български език? Не говори български. Уча се бавно. На изпроводяк той напомня, че трябва да сме горди и пожела да ни каже... Ние построихме това общество, това сме ние. Горди сме, че сме българи. Изключително интересни видове могат да се видят в природен парк Русенски лом. Не случайно орнитолозите споделят, че посещението в защитената територия за тях е истински рай. Мирослав Славчев е завършил биологическия факултет на Софийския университет. Въпреки, че голямата му страст са велечугите, в последните години все по-често обръща внимание и на пернатите видове. Бях много приятно изненадан, когато намерих огромното биоразнообразие, което се крие в този оазис на българската природа. Всеки един човек, дори без бинокъл, може да наблюдава черен щъркел, може да наблюдава синявици, пчелояди. Най-доброто време за наблюдаване на прелетните видове в природния парк, като синявицата и пчелояда, е пролета и ранното лято. Тогава е размножителният им период и те са най-активни. Други птици, като сивата чапла, например, живеят целогодишно у нас и могат да бъдат видяни по-лесно. Съвета ми към всички, които искат да се докоснат до дивата природа, да се съобразяват, че това не е зоологическа градина и трябва да оставим птиците на спокойствие. Човек може да направи добри кадри с любителска техника. Единственото, с което всеки трябва да е добре запасен, е търпението. Хард-рок в комбинация с бира, с това кеч ще привлича русенци и гостите на града от днес до 4 юли. Тази вечер ще се проведе традиционното издание на Дунав Рок Фест. Ден преди July Morning, кеят се превръща в сцена за четвъртото издание на Дунав Рок Фест. В него участват 4 групи. Това са Егоист, те свирят в направление хард-рок и алтернатив също. Група Анекдот, които ще заложат на Heavy Progressive Metal, група Hammer Dance, които ще ни забавляват с Hard Rock, и група Old Guns, които ще представят Heavy и Hard Rock. Общо взето ще има за всеки по нещо. Специалните гости на вечерта ще бъдат група Аналгин с вокалист Звезди Кереметчиев. Не е много лесно да се направи такава организация, но с подкрепата на Община Русе се организира този рок-фест от Сдружение Вдъхновение съвместно с Общински младежки дом и с финансовата подкрепа на Общинска фондация Русе град на свободния дух. Бираният фестивал беше отложен от 26-ти заради лошите атмосферни условия и дъждовете. Още преди официалния старт на дългоочакваното събитие, то прие и първите си посетители.
Всяка вечер ще има различни групи на тема рок и естествено русенци да се зарадват малко повече на красотата на Дунава с по чаша бира и да послушат една добра музика. Организаторите от Съюза на хотелиерите и ресторантьорите са осигурили около 600 места за посетителите на Бирфеста. Дунав открива сезона с гостуване на втория отбор на Лудогорец. Първият кръг от шампионата в Б-група ще се играе на 25 юли. Днес бе изтеглен жребият за първенството на Б-група. В дебютния кръг Дунав гостува на втория отбор на Лудогорец. Първото домакинство на русенци е на 1 август срещу втория отбор на Литекс. Старши треньорът на драконите Веселин Великов не е притеснен от жребия. Дунав ще излиза да играе красив и резултатен футбол, независимо срещу кого. Според наставника, фаворити в групата са Спартак Плевен и Нефтохимик. Русенци загубиха първите си две контроли с по 2 на 4 от класните отбори на Берое и Черно море. За 6 дена изиграваме две контроли с неблагоприятен за нас резултат, но за нас хубавото е, че създаваме много положения и ще трябва още много работа, особено в защита. Имаме от 5 човека с вратаря, имаме 3 нови, така че да се надяваме, че до 25 юли ще се оправят много нещата. До тогава ще имаме, ще се работим и ще гледам по съвсем различен начин. Андреас Васев вече е футболист на Черно море Варна. В Дунав се завръща вратарят Станислав Антонов. Следващата проверка е в събота срещу отбора на Верея Стара Загора. Първата контрола на тима в Русе ще бъде на 8 юли срещу отбора на Добруджа. Видяхте по-важното от 30 юни. Следват прогнозата за времето и рубриката ни Hotspot. Приятна вечер!